Добър вечер! Времето в неделния ден ще е предимно слънчево. Минималните температури сутринта ще са между 8 и 13 градуса. След обедните часове на места ще се развива купеста облачност, но валежи не се очакват. Ще духа слаб вятър от юг-югозапад. Повишението на температурите ще продължи и максималните ще са между 25 и 30 градуса. Над планините също ще е предимно слънчево. В часовете след обяд ще се развива купеста облачност, но само на отделни места в Родопите ще превали за кратко, ще духа слаб до умерен по най-високите части силен вятър. Все още в северо-западната половина на Пиренейския полуостров, в югоизточна Франция, Швейцария, Южна Германия и Северна Италия ще има валежи от дъжд на места интензивни. Ветровито ще е времето в района около Алпите и в югоизточната част от Централна Европа. Предимно слънчево и топло ще бъде на Пенинския полуостров и Централното Средиземноморие. На Балканите ще се задържи предимно слънчево и температурите още ще се повишат. У нас понеделник ще е слънчево, а температурите ще са с още 2-3 градуса по-високи. През следващите дни от север ще прониква по-студен въздух, температурите значително ще се понижат. Във вторник и сряда облачността ще е предимно значителна, ще има валежи от дъжд на повече места в северна България. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!